Значи хора, като виждате, иска си играем Гротарден. Ето ми е фермата. Она накрая и къщата се ми леги. Фламинго. И какво? Фламинго. И... Стругаме тук. Пик. Оп. Ще пуснем това. И това. От градината ни. И така. Май бяха заготвил нещо. Бях представил просто. Извинявайте, че последните няколко дни не съм правил клипчета. Просто сестра ми взе телефона, после след 2 дни го даде и после го имах за 15 минути и тук има някакъв човек, само да не ми махне нещо. Добре, така се опитва, някакъв вземе на манго. Go to Mama, I don't call you. Какво той, какво говори? Мама, той май ме мисли за майка му. Той е много странен. Cookie corn sweet, the putty coat apple. Око. Give me this. Аз съм много богат, много искам. Има. Просто говорих с мама. Сега сме на сила. Аз кликни на видео, аз не пускам. Защото точно горе си. Това са много бързо. И така, аз какво кикето. Не, абсолютно. Отиваме другият ни акаунт. Смисъл. Ето. Това ми е друг акаунт. Все пак още съм с парите си. Ето ми ги животните. И така, нека да се върнем. Ако се може след малко. Надо го видя. Какво? Тази си е направила Help for
Patrzę, jak z kamery. Да го взема ли? Айде, защото тук един човек ми е написал нещо. Другото не знам. Какво е известно? Дори имаш сигур Apple или нещо друго. Но аз се сетих как да имам голямо екран. Какво нещо му е страшно? Не так повече да запласнеш повече. Така. Това сме безпацит. Проблем с теб. Аз ще на секунда. Пепър шейк нямате. Сигурно нямате. Нещо от тук. Бамбук. Не. Долчо, какво правиш? Нека. Един човек има като мен. Също. Не спомням от този човек. Така. Нека да отидем в другата ми акаунт. Окей, ето ми го. Ко спиш, бе? Бе, така. Ще го сложа при мангото, за да стават много големи мангото. И чао, това беше от мене. До после ще видим дали имаме голямо манго. Чао!